Здравейте, аз съм Дионис от AutoFriends. Най-често клиентите ни търсят за едни и същи неща. Гумите на автомобила трябва да се смеят, наближава времето за технически преглед, лампата на таблото свети, не познавате надежден майстор, не разбирате от ремонти или просто не ви се занимава. Затова винаги започваме с безплатна консултация, за да уточним проблема. След това подписваме приемо-предавателен протокол и договор, за да сте спокойни. В автомобила има камера, която записва движението му. Още една гаранция за сигурност. Какво правим? Резервираме час, вземем автомобил от адреса ви, караме го в избран от вас сервис или намираме най-подходящия. Информираме ви за проблемите и колко ще струва. Проследяваме ремонта и връщаме колата готова. Работим само за вас и във ваш интерес. Плащате ни само за организацията и преместването. Ремонтите се плащат директно на сервиза без надценки. А когато можем, осигуряваме и отстъпки. AutoFriends, приятеля, който върши досадното вместо вас. А вие просто карайте!